Да, определено предпочитам и се стремя към това да изглеждат позитивно посланията, мога така да ги нарека, защото много е важно тези предмети, украсени по този начин, да не носят лош спомен и тъжно настроение, а напротив, да могат да усмихват човека и той да може да си спомни най-доброто. Красотата би могла да помогне на човек да приеме по-лесно загубата. Физическата смърт определено не е край, според мен. Моята теория е малко по-различна, че тук на Земята е същинския ад. И сме тук за малко, да натрупаме опит и за да продължим напред.